Здравейте! Вие сте с новините на Национална телевизия България 24. Ето и по-важното до този час. Днес се навършва четвърт век от началото на българския преход. На 10 ноември 1989 година на пленум на Централния комитет на БКП е освободен от поста генералния секретар на партията Тодор Живков. Той управлява България еднолично в продължение на 33 години. Със свалянето от власт на българския диктатор започват политическите промени в страната и преходът към демокрация и пазарна икономика. Промените в бившия комунистически блок започнаха с идването на власт в Съветския съюз на Михаил Горбачов, който започва процес на перестройка. Ден преди свалянето на Живков в Германия бе съборена Берлинската стена. На 10 ноември 1989 година на заседание на Политбюро Тодор Живков е принуден да подаде оставка, като инициативата за това е на Петър Младенов и Андрей Луканов. На 17 ноември при първото заседание на Народното събрание след пленума Петър Младенов е избран за председател на Държавния съвет. Парламентът премахва от наказателния кодекс текстовете, криминализиращи критиката към правителството. БКП се отказва от еднопартийния модел на управление месец по-късно. Централният комитет взима решение за курс към парламентарна демокрация и предлага отмяна на член 1 от Конституцията, който регламентира монопола на партията върху властта. Народното събрание гласува отмяната едва на 15 януари 1990 година. През месец юни същата година в България се провеждат и първите многопартийни парламентарни избори, след 45 години тоталитарна система. Президентът Росен Плевнелиев ще удостои 23 души с орден за гражданска заслуга първа степен, за приноса им за развитието и укрепването на гражданското общество, за развитие на демократичните институции и защита на човешките права и свободи в България. Това съобщиха от прессекретарията на държавния глава. Събитието ще се проведе в гербовата зала на Дондуков 2 от 14.30 часа. Носителите на държавните отличия са се противопоставили на репресивните методи и нарушаването на гражданските права по време на тоталитарния комунистически режим у нас. 12 от тях ще бъдат удостоени с ордени посмъртно. Президентът Росен Плевнелиев и Георги Близнашки, министър-председател на последното служебно правителство, ще направят оценка и отчет на приключилия мандат на назначения от държавния глава на 6 август тази година служебен кабинет. Изявленията ще започнат в 11 часа в гербовата зала на Дондуков 2. Областният управител на Пазарджик Иван Йорданов разпореди на регионалната здравна инспекция да направи проби на питейната вода в района на селата Цар Асен и Росен във връзка с проблема, възникнал заради изтичането на киселинни води в река Луда Яна и опасността от заразяване на водата за питейни нужди. Днес в областната управа на Пазарджик ще бъде свикано заседание за справяне с проблема. В момента изпомпването на водоема на Цар Асен продължава, каза кметът на селото Антуанета Генова. Заради аварираната помпа е имало залпово изливане на води в реката, като пробите са показали високо съдържание на тежки метали. Собственикът на водоема е Екомедет, но аварираната биохимична инсталация е на частно лице. Виновните за замърсяването на региона ще бъдат санкционирани с глоби до 5000 лева, заяви директорът на РИОСВ Пазарджик Константин Гешев. Екипи на екоинспекцията ще направят повторен обходен оглед и ще вземат допълнителни проби. По последни данни няма опасност за кладенците с питейна вода в региона. Още днес във Финансовото министерство започват разговори за актуализация на бюджета. Проектът, внесен от служебното правителство, може да претърпи малки корекции, но основните параметри ще бъдат същите. Това каза пред БНТ председателят на бюджетната комисия в парламента Менда Стоянова. Тя потвърди, че дефицитът е 4%, което е свръх дефицит за Европейския съюз. Менда Стоянова обяви, че 10 банки ще поемат изплащането на влоговете от фалиралата кооперативна търговска банка. Общините, които имат влогове в КТБ, ще получат на 100% парите си, тъй като са защитени с държавни книжа, но някои предприятия може да претърпят загуби, а това може да се отрази и на служителите им. Парите за вложителите в КТБ ще бъдат преведени до 4 декември, допълни Стоянова, като потвърди, че банките няма да искат такса превод.
масовият бензин А95 в почивните дни падна до 2 лева и 30 стотинки за литър, показа проверка на вестник Монитор. Под 2 лева и 40 стотинки вече е и цената на колонките на дизела. В последните 36 месеца в България не е имало толкова евтини течни горива, отчита статистиката. Добрата новина за българските потребители е следствие от продължаващия спад на котировките на петрола на световните пазари. Рязкото поевтиняване на нефта се обяснява най-вече с ожесточената конкуренция между ОПЕК и САЩ. С революцията на добива от чисти, щатите се превърнаха в най-големия производител на течни горива. Фонд Земеделие започна да приема документи за подпомагане на производители, засегнати от руското ембарго. Според изискванията на Европейската комисия по новата схема в България, могат да бъдат субсидирани 3000 тона продукция. От тази възможност се е възползвал единствено производител от Хасково Евгений Колев, който е дарил 14 тона пипер на Българската хранителна банка. По тази схема за подпомагане могат да кандидатстват производители на домати, моркови, пипер, краставици, карфиол, гъби, ябълки, круши и грозде. Новата схема се прилага до 31 декември тази година или до достигане на определения лимит за България от 3000 тона. Субсидиите ще бъдат изплащани до края на юни 2015 година. Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията организира информационен ден, посветен на втория конкурс по програма информационни и комуникационни технологии. Инициативата е по рамковата програма за научни изследвания и иновации, наречена Хоризонт 2020. Информационният ден ще се проведе от 10 часа в представителството на Европейската комисия в София. От днес пътната полиция започва втората си кампания в рамките на акция Зима под наслов «Водачи и пешеходци за толерантност на пътя». Специално внимание ще се обръща на пешеходците в тъмната част на денонощието, движещи се неправилно извън населените места. Статистиката показва, че голяма част от загиналите пешеходци са на възраст над 65 години. Бих искал специално внимание да обърна на пешеходците, които попадат в категорията над тази възраст, да се оглеждат добре, да използват осветените места за пресичане и по възможност там, където има пешеходни пътеки. Съветва Антон Антонов от дирекция Опазване на обществения ред и контрол на пътното движение при главна дирекция Пътна полиция. Служителите на ТЕЦ Варна излизат на протест, съобщиха синдикатите. От КНСБ и КТ Подкрепа организират митинг под наслов «Да спрем разграбването». Хората недоволстват във връзка с намерението на собственика да закрие ТЕЦа, като преустанови дейността на централата от 1 януари до година, а застрашени от уволнение са последните 300 работници. Митингът ще се състои днес пред катедралния храм Свето Успение Богородично във Варна. Русия и Китай подписаха 17 документа за сътрудничество, включително за доставки на природен газ, предаде руската агенция Новости. В присъствието на президента Владимир Путин и председателя на Китайската народна република Си Цзинпин бяха подписани меморандум за доставки на газ по така наречения западен маршрут. Той предвижда доставки на синьо гориво от находища в Западен Сибир, първите от които се планират за 2019 година. Подписано беше и рамково споразумение между Газпром и Китайската петролна корпорация. В рамките на срещата на страните от Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество в Пекин се провежда среща между японския премиер Шинзо Абе и китайският президент Си Цзинпин, съобщават агенция Франс Прес. Срещата между двамата лидери бележи подновяването на диалога на високо ниво след години на враждебност между двете страни. Това е първата среща между лидерите на двете най-големи азиатски сили от декември 2011 година насам. Албанският премиер Еди Рама днес трябва да посети сръбската столица Белград. Това е първата визита на албанския премиер в Сърбия за последните 68 години. Посещението ще се проведе на фона на засиленото напрежение между сърбите и албанците, съобщава Франс Прес. Очаква се историческата визита да разреди напрежението в двустранните отношения, които бяха обтегнати заради стари спорове около Косово, както и заради исканията на албанското малцинство в Сърбия за повече автономия и дори за присъединяване към Косово.
Шокиращо видео се появи в интернет. На него бойци на Ислямска държава обсъждат как и за колко да бъдат продадени заловени от тях жени християнки. Жени, които са останали без мъжете и братята си в резултат на терора, се търгуват на цени от 500 до 1000 долара. Най-скъпо се оценяват малолетни девойки с сини очи, съобщава руската телевизия Звезда. Според нейни експерти, видеото е един от пазарите за роби на територията на Ирак, където ежедневно стават такива сделки. Работното време на пазарите за роби е от 7 сутринта до 10 часа и след това от 16 до 18 часа. Случващото се е драстично нарушение на правата на човека, смятат експерти. Якетата с въздушни възглавници за велосипедисти не са нещо ново, но те са запазени за професионалистите, защото се инсталират трудно. Италианската компания iPanStar предлага алтернатива, която е като хастар и може да се използва с различни връхни дрехи, съобщи вестник Daily Mail. Когато системата Техер регистрира удар, вграденият пълнител и балон се надуват, за да защитят тялото. Сензорите и цялата система се захранват с батерия, която се зарежда около 6 часа, но издържа повече от един ден. Всичко е водоустойчиво. Въздушната възглавница може да се използва с две якета – Valparaiso и Viper. Тя ще бъде пусната на европейския пазар през пролетта на 2015 година. През април шведска фирма представи въздушна възглавница за каски. Тя подобрява 3 пъти безопасността в сравнение с традиционната защита за мотористи. Супермоделът Жизел Бюнхен се завърна в родната си Бразилия, за да участва в седмицата на модата в Сао Пауло, съобщи БНТ. Това е най-голямото модно събитие в Латинска Америка. Бюнхен стартира кариерата си преди 20 години на същия подиум. Най-скъпо платеният модел в света откри втория ден на седмицата на модата в Сао Пауло с къса кафява рокля в стил 60-те. По-късно тя взриви почитателите на модата с небрежен дънков костюм. 34-годишната бразилка от немски произход е омъжена за американския футболист Том Брейди, от когото има и две деца. С дефилетата в Сао Пауло красавицата за пореден път доказа, че умее да съчетава успешно ролята на майка с тази на супермодел. Това беше по-актуалното до този час. Останете с програмата на телевизия България 24.